Здравейте, с новините по света и у нас. Значителен ръст в темпа на вакцинация през последните три дни. През изминалото денонощие са имунизирани 11709 души, така общият им брой надхвърли 131 000. 27952 са с две поставени дози. От вчера 25 мобилни екипа са на разположение на кметовете на отдалечените населени места из цялата страна. Над 300 души са се вакцинирали тази нощ в единствения за сега денонощен център за имунизации пред столичната болница Свети Иван Рилски. Стараем се организацията да бъде стриктна. Разбира се, това не беше постигнато през цялото време. През нощта се създадоха опашки поради големия интерес. Процедурата е следната. Пациентите идват, има специално създадено място, където попълват информирано съгласие, след което влизат при нас, прави се вакцинацията, обсъждат се какво следва от тук нататък, дата за ревакцинация и очаквани странични ефекти, след което тръгват. 1925 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 13695 теста. Положителни проби са дали 14% от всички изследвани. Болните с COVID-19, които се лекуват в болница, вече са 3933. Излекувани са 777 души, 79 обаче не са преборили болестта. В Съединените щати броят на починалите от COVID-19 достигна 500 000. Американският президент разпореди от днес в продължение на 5 дни знамената на федералните учреждения да бъдат спуснати наполовина в знак на траур за жертвите на вируса. На церемония в Белия дом по повод печалния рекорд, Джо Байден припомни, че за една година повече американци са загубили живота си, отколкото в Първата и Втората световни войни и Виетнамската война взети заедно. Починалите в Съединените щати са 19% от всички жертви на COVID-19 в света. От НАСА разпространиха видео от кацането на ровъра Perseverance на Марс. Записът трае по-малко от 3 минути и е направен с 3 камери на апарата. Видеото е озаглавено «Как да кацнем на Марс», кадрите са без звук, микрофоните на марсохода са проработили по-късно. От Космическата агенция разпространиха запис с звука на вятъра на червената планета. Марсоходът на НАСА се приземи на 18 февруари, след пътуване продължил 7 месеца и 470 милиона километра. София 8 на смръсен въздух. Завишени нива на фини прахови частици има в кварталите Хиподрума и Надежда. Там нивата на замърсяване са били най-високи около 1 часа тази нощ, показват данните на измервателните станции на столичната община. А от картата на Air София се вижда, че в момента най-мръсен въздух дишат в Разсадника, Красна поляна, Орландовци. Освен София, според европейската платформа Air Quality, най-мръсен е въздухът в Бургас, Пловдив и Несебър. Още новини ще откриете на BNT News BG в мобилното приложение. Разбира се, може да ни последвате и в социалните мрежи.